разговора беше такъв. Едни хора, които са помагали на Ивелин с кредити, искат аз да вода 23-ти, Мария да е след мене и тя да води Пловдив. Които са помагали на Ивелин през кредити на банки, държат аз много да съм в политиката, искат да вода аз 23-ти, а Мария да води 20-ти, не 25-ти, ами Пловдив. Тя ме помоли, че 23-ти били казали нейни хора, които искали по някакъв начин там да гласуват за нея, има ли много? И аз казах, добре, айде, те да са за тях. А за Пловдив, Мария сложихме, защото да са отделни лица. Ама аз не виждам какво да... Аз Мария не я познавам отпреди. Ама това, аз почвам да се съмнявам в нея вече. Това го виждам като някаква умишленост. Аз дори да и го кажа, тя ще каже, че не е вярно, ще се разплаче, нали знаеш смисъл? Така че какво да си говоря с нея? Това са цигански неща. Аз Мария преди изборите не я познавах, бе. А те знаете ли сега откъде се влиза? Не, аз сигурно няма да вляза. Това не е проблем. Проблем е Бобчева и ти го знаеш добре, че аз